Напред, със сум и труд и дързост се вдигат цели планини. Напред, тук-долу всяка мъдрост само в тази думица стои. Че ще пропаднеш, що ти става, не пада вечния идеал. След тебе друг ще продължава, що си вършил и мечтал. Ще дойде друг да доискара несвършените ти дела. Без свършек нищо не остава. Без край е само мисълта. Може би в това достойно слово на оногова, що възпя светите букви и перото му изписа върви народа възродени, е кодирана тайната на феномена Елена. От векове и до днес духовно средище и извор на родолюбие. Дали величественият Балкан кара хората да вдигат очи към висините, за да виждат надалеч, или еленчани от коле са прозрели истината, че българинът може да бъде равен с човеците по света, кой знае. Но ние и днес не спираме да се дивим на тяхната прозорливост. Ако подирим началото на книжовната традиция, трябва да се върнем доста назад, в зората на българското възраждане, и да разгърнем псалтирите на църквата Свети Никола още от 16 век. По-после да си спомним за Йосиф Брадати от рода Разсуканови, когато изследователите определят като предвестник на Паисий, за да се спрем на Иларионовия род. Досещате се как човек занимава пред мисълта, че в тази къща са се изписали златните страници на българското просвещение. Домът на Стоян Михалев, Иларион Макариополски, митрополитът Търновски. Същият Иларион, за когото английският вестник Левант Хералд писа, че е знаменосец на българската борба срещу гръцкото висше духовенство. Владиката, който чрез духовността извиси поробените над поробителите им. Това е домът на Никола Михайловски, братът на Иларион, и на Стоян Михайловски, племенникът, който освети със своя светлина българската книжовност. Заможни са били еленчани, но очевидно не само охолството е занимавало умовете им. Вижте това. Първата обществена сграда в Елена е Даскалоливницата. Построена е с парите, събрани от еснавските сдружения и каси. Градена е през 1844 година за нуждите на първото българско педагогическо училище. Пространно може да се говори за приноса на Елена към българското образование. Общината отрано изгражда своя си просветна политика. В началото на 19 век в града вече е имало три килийни училища. През 1817 година основали училищен фонд. Историята с уважение отбелязва приноса на първите килийни учители Стоян Граматик и Дойно Граматик, същият, който положил началото на еленския род Робовски. Неговият син Андрей Робовски наченал преустройството на учебната работа. А един от учениците на даскал Андрей, еленчанинът Иван Момчилов, като се доизучил в Русия, положил основите на еленското класно училище. Реформаторът въвел богата за времето си учебна програма. Тук се изучавали свещена история, свещени и катехизис, църковнославянски език с граматиката му, география политическа, математическа и физическа, аритметика, част от алгебра и геометрия, логика, психология, физика, всеобща история, руски език, начало на просто гръцки език. Даскал Момчилов въвежда биенето на звънеца, дежурните ученици и дверниците. Открива училищна библиотека. Еленското класно училище се развива в хуманитарен профил, за разлика от Копривщинското, където наблягат на природно-математическите науки. Никола Михайловски пък, според свидетелствата, е пръв учен българин по това време, който придумал еленчани да отворят висше училище, в което да следват възрастни ученици и повече бивши учители, не по-млади от 20 години. Та тогава тук идва Петко Рачов Славейков и именно той нарича училището Даскалоливница, т.е. място, където произвеждат даскали, нещо като свещоливница. Децата на еленчани не спират до тук. Местните първенци ги пращат в Робърт Колеж в Цариград, в семинарията в Киев и другата по света. И много от учените за времето си хора стават ядрото на българската интелигенция. И не само това. Младите еленчани са сред най-непримиримите с робството българи. А ако говорим за личностите в българската книжнина, споменавайки Елена, непременно си спомняме и за Петко Юттодоров, и за сестра му Мина, и като утринна песен на влюбен Славя извънва Яворовият възторг. Две хубави очи, душата на дете в две хубави очи. И за дивния душеприказчик Емилиан Станев, и за Иван Кирилов. Няма еленчанин, който да не спомене откъде е родом, където и да живее. А щом миналото на този град не е затворена книга, има още златни страници за изписване. И като че ли мечтата на Стоян Михайловски за светли бъднини
може би не е само възрожденски възторг, поне що се отнася до българската духовност.